Здравейте, приятели! Аз съм Мярката 41. Ние ще оцеляваме в тия кит. Как виждате. Ето искам само да тествам едно нещо. Швед. Карайте. И аз само да тествам едно нещо. Ясно. Но така. Така. Чакайте си малко. То, те става. Ще оставите направо. След като съм тръгнал. Тъй като ми я казаха и приятели, реших да я пробвам, да я разгледам. Днес е Майнкрафт цъкам. Така, всеки знае основата, Workbench. Кравица. И така, сега си намерихме една мина. Негати мината. Но за сега ми стига. Да. Ще трябва да помоля някой, ако знаете как, някой от вас, да ми, в смисъл, казвайте критиките си, какво мислите. И всичко. Общо взето. Мисля, всъщност, чакайте. Негати късметлите. Така, марбъл. Ой, така правим сега. Грозен си. Това нещо обикновено. Да кажеш ти накрая, че е грозна. Това се едно да кажеш на жената, че е крава. Не я обиждат. Изобщо. Само. Сега тъкмо да потърсим някакво мистенце. Я гъбки. Супер. Супер. Не знам много неща за тякита. Не съм тръгнал да го играя. Аз съвсем защо. Заради фарата. Пати късмията. Така търсим животни. Е крави. Така. Гледал съм малко клипчета. Че да знам. Short on chest, bottom. Окей. Чакайте само. Фак. Се обръках. Карайте си едно. Ще съм без тумени items. Така, сега колко имам да вървя. Не смисли. Да, знам, това са отвратителни графики. Някой път ще се пусна на тия натискания на кефът. И като за начало,
това ще е нашето. Мисля. И добре да се настаняваме. Даже са ни направили специални места, точни. Аз през това време, в смисъл до този ми правя клипове, ще гледам други хора, как правят клипчета. Да, аз си спомних едно нещо. Няма да ми обръщаш дупе. Много ще карали. Толкова са далеч. Вау! Вече знам къде е школа. С което ще става дума. И май съм малко тъпичък, защото... Аз на кой играх повече? За малко извинете, че така, но ще го пусна на PS4. Супер! Извинете, че засявам виждате. Той изизвах бахти вчера. Не знам защо го бях чупил. Защото съм много умен. Така ще направя. След това така. Така. Така и така. Така. Така и така. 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 Така и така. Виждате ли? Казах ви, че съм умен. Мама каза, че съм твърде умен за другите. Супер. А ти късмета. Извинявайте за лага, но казах ви, чакайте, дайте също. Аз не гледах колко е, бе, нали ще го качвам в YouTube, тъй че фаст, да. Сега вече изобщо няма да ми лаги, защото графиките са на фаст. 64 бита би трябвало да ми изпише отдолу, но това е друг въпрос. Окей. Занапред сме с каменните кирки. Бях гледал един клип на един човек, забрах му името, там Георги някой си, за тяките, който събираше дарения за от 2 до 3 лева, си изпомням. Там за охлаждаща подложка, че да не лаги и може да включи в клип, ама естествено вие трябва да дарите, тъй че ако искате дарете. Надявам се да ме гледа, да знае, че съм споменал. И ако искате да играете с мен, да снимаме клипове, да участваме в сървъри, да грифваме в сървъри. Ако искате да цъкаме Майнкрафт, какво така ще е това? Аз цъкам и Лига. Марбъл е доста интересно същество. Какво сме днеска? Да, забрах да ви кажа, може би като стана малко по-известна, ще качвам клип, в смисъл ще правя конкурси, като препуски. Аз само имам... виждате ли дървото? Ако искате за малко в смисъл ако го гледате от таблет, телефон или нещо, даже ако искате отворете 2 пъти моя клип и го върнете още в началото, да видите как са листата на дърветата и сега. И ще намерите разликите. Така. После ще правим генератори. Колпър. Това ще ни бъде много важно по-нататък. Фак. Също време супер. Така. Да съберем първо колпъра. Май ще купая през целия клип. Ако искате, чайте, ще мисля да паузирам клипа. За малко ще се наложи. И пауза. Здравейте, приятели, аз се върнах и с мен е Стефано 51.
Ще видя в по-старите разговори за Линк. Не ти дам. Сега само да изпълня клипа. Всъщност, ако искаш да направо самата текит да се опитам. Сега ще я извада от папката. Само да си отида. За малко. Аз си намеря в интернет. Bobby's Games. Ще дай да пробвам от папка. Да видя. Ако и така. Ето. Виж. На мен ми даде да пращам теките и заради това. Ама няма ли сървърът да лаги? Като го направиш? Ми се шлаги, ама. Пак ще става да се играе. Така. Супер. Впрочем, аз си изкарах в този лър тега ти късмета. Само някакво копая си, нали, там една миничка се опитвам да си направя. И оп, веднага намирам марбъл. И също така и там още какво бях намерил. Ще събравих. Аз ще се заглуши за малко. Окей. Така, сега ще разберете защо го правя. Фак. Да, впрочем, вижте, намерил съм айрон, копър, доста марбъл. Супер. Правя един детектор. Чако. Виж ли това за какво се прави? Добре. Само да видя нещо. Вау! MC1. С 30. Аре това тук ще го сложа. Така. 6. И колко са отдълъг стана този клип. 14 минути, али. Извинете, че съм играл на малък екран. Така. Да, Peaceful. Да, после ще го махна. Мината ще е странна. Набила ми си в колата тази песен.
Така. Ще направя и Marble Bricks. Така. Тук трябва да се запази поетно заради една машинка. Спира, стая. Да, сега как действа това, да се да ви покажа. Явно няма нищо, че копаме. Лол. Всъщност те ще правим. Я съм видя. По едно МСС. Така. Само да тествам. Супер. Бързо трябва да се върна. Стеф, намерих от тия сините, как се казаха, бе? Всеки, намерих сапфири и емералди. Никога не съм вярвал. Опала. С емералдите и сапфирите ще правим кирки. Какво правим? Ще тлага, но топле са. Си към днес съм намерил тия супер са. Ти нещо налева сапфир. Sad face. Happy face. Poker face. Доста фейсове изборих. Така. Доста време има да копаем. И мисля сега да се връщам. И да видим. Само да взема малко тин. Защото нямам никакъв. Тина е доста важен. Мога да правя батари панел, който да ми помогне много.
айрона. Той вече не е чак толкова важен. Така. Така. И... Ей, сега спирам клипа. Първо искам да се кача на къщата. Да ви покажа, че тук, значи изпеченият айрон може пак да се пече. Който става на Refer Iron. Всъщност да, е така. Сега. Тинор Силвър. Супер. Така правя. И сега гледайте. Обикновено в Майнкрафт се народа какво не може да се прави. Се народите. Ще да си направят сапфирна лопата, но после. Аз ще си направя сапфирна лопата. Със силвъра сега ще ви покажа какво също може. Та-да, че не може. Така. Но 100 айрон. Гледайте. Сега какво става да се прави. Та. Та-да. Окей. Да са SST да ви кажа, че можете да си правите Copper Chest. Чакайте. Така. Да ви покажа. Ето Copper Chest. Добре, не знам какво става. Добре, ста. Това беше от мен, приятели. Аз бях на 41. До нови срещи!